Progetto di bilancio rettificativo numero 7, alla parola onorevole Неков. Уважаеми господин председател, в резултат на наводненията, случили се в България през 2014 година, много градове и села преживяха опустошителни бедствия. Бяха дадени десетки жертви. В много населени места бяха прекъснати всички инфраструктурни и комуникационни връзки, а десетки хиляди граждани тепърва ще възстановяват своите домове. Воден от разбирането, че пред нас, като представители на институциите, стоят редица задачи до пълното възвръщане към нормален живот на пострадалите райони, още от първите дни се свързах с местните власти за реалните измерения на потърпените щети. Получих официална информация от повече от 100 общини в засегнатите 13 области на България, която предадох на централните власти. Над исканията за компенсация от фонд Солидарност работеха две български правителства, а с получените средства ще се подпомогне възстановяването на публичната инфраструктура на засегнатите региони, в които живеят над 3 милиона и 300 хиляди мои сънародници. Благодаря, господин председател. Оноревле Замбаски. Председател, уважаеми колеги, подкрепих доклада за корекция на бюджета във връзка с мобилизиране на средствата от фонд Солидарност, но считам, че отпуснатата финансова помощ за България е крайно недостатъчна. Напълно несправедливо е държава членка с доказани понесени щети над 313 милиона.